Така. Какво трябваше да отговориш? Много викаме. Да. Защо не викаме? Да, може. По-силно. Защо накара? За Бога, това е в нас. Имам съседи. Той аз не мога да пазя. Между другото ще ходя сега на центъра. Няма да мога да пиша. Защото сега тръгвам. И гол център. Главото да се. Гол център. Не, без кампа. Нали? Аз знам добре това. Не казвам гол център, със сигурност. Без кампа. Валя между другото. Виж. Знаеш какво? Отай. Теле, можем по-силно. Сега го направим и го правим пак, защото не знам, що трябва. Няма да се отдържа. Не. Много си тъпа. Аз се я разрежи. Чао.